Здравейте, любими хора! Здравейте, Валентинки! Още от сутринта този ден наистина е пълен с един особен заряд. Като че ли един особен заряд върви във въздуха, усещане за една различна атмосфера, за едно различно отношение на хората към днешния ден. Наистина един прекрасен повод да си спомним за любовта във всичките й форми, и да осъзнаем, че въпреки, че звучи като клише в днешно време, че любовта ще спаси света, всъщност от гледна точка на всички неща, за които си говорим заедно с теб, прекрасно и слънчево същество, всъщност наистина все повече осъзнаваш, че любовта е тази вибрация, тази вибрационна частота, на която тогава, когато се настроим, имаме възможността наистина да почувстваме как любов започваме да привличаме в живота си във всичките й форми. Или казано с други думи, когато си изпълнен с любов, когато се научиш истински да обичаш, чисто, безрезервно, без някакви конкретни причини и себе си, това е за което говорихме от началото на седмицата и нашата любима медитация. Вчера едно мое много близко същество ми каза: абе, ходя по улиците и се чувствам като влюбена, въпреки че в момента нямам човек до себе си. Да, когато човек започне да стъпва на тази истинска връзка и взаимоотношение с самия себе си, то тогава наистина човек започва да усеща, че се влюбва в живота. Ето това ти пожелавам и в днешния ден. Винаги съм си мислила за хората, които в този ден нямат човек до себе си, нямат партньор до себе си, и как някак си самия празник ги притиска и много често, вместо да празнуват живота и любовта във всичките й форми, много често тези хора се потискат, и това беше една от причините да започнем именно да изграждаме тази връзка във вътрешен план. Защото ако ти си започнал с медитацията «Обичам и харесвам себе си», със сигурност не усещаш такава липса в момента. Но нещо повече. Когато започнеш да се изпълваш с тази здравословна и безгранична и чиста обич към самия теб, когато започнеш да цениш теб, да осъзнаваш твоите силни страни, разбира се, че имаш и слаби, но и силните си страни, само тогава имаш силата да привлечеш в живота си онази истинска, голяма, чиста и прекрасна любов, към която всеки един човек от нас се стреми. Аз съм изключително щастлива, че имам един наистина възхитителен човек до себе си. Вече толкова много години сме заедно с него и продължаваме да преоткриваме любовта на различни нива, в различни дълбини, в различни пространства и измерения. И да, обичта, любовта е нещо, което, за което е важно човек да се грижи, което е важно човек да, така, да обгрижва, да отдава вниманието си. Но когато тя е истинска и когато стъпва на чисти взаимоотношения, то тогава тази обич, любов, взаимност, дълбока свързаност между двама души се превръща в едно истински красиво и медено пътешествие. Ето такава любов пожелавам и на всеки един от вас. Любими, благодаря ти за това, че ме караш да се чувствам специална, не само в дни като този, а наистина го правиш така, че да го усещам в абсолютно всеки един ден от годината. И всъщност за мен това е най-най-най специалното нещо, което мога наистина да изживея. Не просто на някакъв празник това, че ми засвидетелстваш твоето внимание и обич и грижа, а това, че го правиш във всеки един ден от нашия съвместен живот вече толкова много години. Благодаря ти, любими мой! А на всички вас, прекрасни и слънчеви хора, наистина пожелавам да откриете онази любов, онази чистота, онази истинност в взаимоотношенията между двама души, заради която наистина човек си струва да надгражда себе си, да надскача всеки един момент себе си, за да бъде максимално добрата своя версия, така че да стои адекватно до съпруга си, до партньора си, до човека, който е до него, и най-важното нещо –
прекрасно, любимо и слънчево същество. Ако искаш да откриеш истинската любов, ако искаш да привлечеш към себе си онази чиста, истинска, неподправена и стабилна любов, за която повечето хора мечтаят, първо е важно да се изпълниш с нея, да я почувстваш към себе си, да я изпиташ, да осъзнаеш колко верен си на самия теб. Защото много хора, аз това го чувам непрекъснато, как всички хора изневерявали, как това било най-нормалното нещо на света. Когато човек изневерява сам на себе си, когато човек не е лоялен към самия себе си и към вътрешната си същност, то тогава това е, което ще се случва и навън от него. Когато се научиш, а това е процес, аз самата продължавам да се уча. Въобще не съм от тези арогантни хора, които си мислят, че всичко знаят и на всичко вече са достигнали максималния таван. Нищо подобно. Продължавам по своя път да вървя и то с много любов го правя. Но когато започнеш да бъдеш верен на самия теб, когато започнеш да бъдеш лоялен към самия теб, когато започнеш да стъпваш на онази здрава, здравословна връзка с самия теб, то тогава и човека, който ще дойде в живота ти, ще бъде такъв, който ще подхранва тази здравословна обич, стабилност и лоялност към самия теб. Ето това е ключа. Много хора търсят любовта навън. Много хора търсят някой външен човек, който да им навакса, да им засвидетелства и да им дари любов. И много малко хора осъзнават, че любовта трябва първо да я дарим на самите себе си. Първо трябва да заобичаме себе си, да приемем себе си такива каквито сме, разбира се, опитвайки се да бъдем възможно най-добрата своя версия. И след това да дойде онази любов, която да вибрира в адекватна честота с онова, което се случва във вътрешен план. Много, много, много е прекрасна темата за любовта и ако днес има човек, с който да споделиш този наистина специален ден на виното и любовта, как хубаво се съчетават тези две неща всъщност, като се замисли човек. Ако имаш такъв човек, значи ти си най-щастливият човек на света. А ако нямаш такъв човек, може би днес е деня, в който да помечтаеш за такъв стойностен, прекрасен и възхитителен човек, който да застане рамо до рамо до теб, с който да споделяте заедно пътя на любовта, разбирателството и грижата един към друг. Но не забравяй, че грижата към другия човек няма как да се случи, няма как да бъде искрена, няма как да познаеш любовта изобщо, ако ти не си познал комуникацията във вътрешен план и повика на любовта във вътрешен план. Така че, честит празник, Валентинки! Независимо дали имаш човек до теб или не, празнувай празника на любовта, празнувай момента, в който ще срещнеш твоя човек, твоето момче, твоето момиче, твоя партньор в живота. Именно в дни като този е важно да си спомним, че през любовта това е най-върховният път, за да променяме и себе си, а променяйки себе си, да променяме и света. Така че, на здраве за любовта, честит празник на виното и любовта, лекичко повдигни сърцето, лекичко се усмихни. Ако няма кой да ти подари цвете в днешния ден, мини и си купи едно хубаво цвете по твой вкус, избери си го ти и празнувай в днешния ден онзи момент, в който ще срещнеш мечтаната половинка на твоя живот. А ако имаш човек до теб, няма какво повече да кажа. Това е най-прекрасният момент. И нека да си напомним, че този празник е само един повод, за да си спомним любовта и да си спомним това, че всъщност би трябвало всеки ден да празнуваме празника на обичта, на любовта във всичките й форми. Любими хора, любимо същество, нека да е много специален днешния ден и нека точно по същия начин
всичките дни да започват, да свършват с обич в сърцето. Защото всяко нещо, което се прави с любов, всяко нещо, което е обгрижено с любов, всяко нещо, в което е въплатена твоята любов, то ще бъде като едно дете на обичта ти. То ще бъде нещо, което ще бъде увенчано с успех. Защото любовта, заедно с благодарността, са най-високочастотните възможни вибрации, които ние познаваме тук в това измерение. Вълшебен ден, вълшебен празник на любовта и виното, и нека да бъде наистина пълен с мисли на любов, с мисли на обич, с мисли на чистота, с всичко това, което искаш да получиш от твоя партньор, да ти засвидетелства човека до теб. Ето с точно същите тези неща почувствай, че изпълваш сърцето си. Красив да е денят ти! Вълшебен ден! До скоро!